Борбата на Турция с тероризма осигурява сигурността в Европа. Това заяви премиерът на страната Бинали Йылдырым на конференцията по сигурността в Мюнхен. Анкара държи около 10 000 членове на Ислямска държава в затвора, а досега е върнала обратно по родните им места около 6 000 джихадисти. Те са се опитали да преминат границата, но още там са били спрени, посочи още Йылдырым. Не е ясно обаче срещу колко от тях има обвинения, процеси или вече са осъдени. Ще използваме всякакви всички средства да пазим нашите граждани и нашата страна. Продължаваме да подсилваме нашата демокрация. Очакваме съпричастност и справедливо отношение от нашите приятели. Йылдырым не пропусна да отбележи, че повечето от тези хора са с европейско местожителство. Премиерът очаквано нападна Съединените щати, които подкрепят сирийските кюрди. Според Анкара обаче тези милиции са терористични. Южната граница на НАТО е турската граница, затова не можем да си обясним поведението на друга страна членка на НАТО. Те си сътрудничат с терористична организация, която напада нашите хора и застрашава границите ни, добави още Йылдырым.